Обявявам откриването на церемонията на връчването на дипломите на ВИПОС 2019 година на Земеделската професионална гимназия. Искам да ви представя моята асистентка Никол Парапанова, ученичката от 11-ти в клас. Не на празно, не на празно, тя е тук до мен. Ако си спомняте, миналата година, по-миналата, кои се бяха до мен, кои бяха мои асистенти? Все ученици, които имаха много отсъствия. Тази година, обаче, аз прецених, че до мен трябва да бъде носителят на националната награда за благородство и доблест Никол Парапанова, която стана победител в една изключителна конкуренция на 120 номинации на младежи до 20 години от цялата страна. И сега се обръщам към вас, скъпи ученици, за последен път от 12-те класове. Бъдете благородни, бъдете добри, бъдете ученолюбиви, помагайте в трудни моменти, отзовавайте се, помагайте на всякакъв тип хора, така както го прави Никол. Нека по този начин да й благодарим за това, което е постигнала, а вие по някакъв начин да правите добро и да бъдете добри, както ви го пожелах в последния ваш ден на 15 май. Бъдете живи и здрави! Сега, тази година, ще започнем малко по друг сценарий. Ще започнем с обявяването на отличниците на целия ВИПОС. Достатъчно добри, за да има сред вас хора, на които трябва да отдадем заслуженето и да им благодарим за това, което направиха за нашето училище, за това, което допринесоха да издигне авторитета му и за името на Земеделската професионална гимназия. Антония Евтимова, отличен 577! Ученика на годината 2018 година на Земеделската гимназия. Кристина Тукова, отличен 579. Величка Водиничалова, отличен 585. И обявявам първенеца на ВИПОС 2019 година на Земеделската професионална гимназия Габриела Самодунова! Отличен 586! Едно изключително трудолюбиво момиче, ученолюбиво за такива ученици и за, като тях мечтаем да имаме в нашето училище. Желая ти искрено успех в живота и на всички вас! А това е стената на славата, която ще бъде окачена още в понеделник.